наопакото. Аз никога не съм плюл по имената Георги Иванов и Иво Тонев. Ако си спомняте предишното интервю, аз не съм споменавал никакви имена. Гонзо се изпляска като шаран на песък да казва, че съм комедиант. Аз никога не съм казал лоша дума нито за Георги, нито за Иво Тонев. Уважавам ги двамата и ги считам за, айде, не големи приятели, но за добри приятели. Значи нищо, ама абсолютно нищо. Пак ти казвам, много ги уважавам. Но те просто няма какво друго да кажат хората. Аз ги разбирам напълно и се чудя защо като матросов застават на амбразурата. Дразни ме, че за Левски си изсипват реки от благоденствие, за другите няма. Това ме дразни. Не, не че е Левски. Ние сме създали едно време Левски, за да има с кого да си играеме. Когато Славия 13-та година е създала един клуб, да има с кого да си играе. Левски трябва да са ни много благодарни за това нещо. Те не могат да ме дразнат. Аз просто истината казвам. Хващат си едно мюре, един съдя, той сиромашкия отрезват му главата. Сега се чуда за първия матч Левски-Лудогорец, на кой ще му падне тиквата.